Да, около 100 бата, нали? А, не знам къде са, ама знам, че са над мене някъде. Добре, давай. Ай, почвам. Да, да. Поправите. Буст, брат. Я, Рико. Не знам дали паднаха. Рико, имаш 10 бомба в един от куфарите в територията. Кой ще взима устройството? Давай, давай, давай. Зареди бе, панда. Е, нали трябва да разбия? Не бе, можеш преди това. Дали бе? Да бе, са. Сам, сам ти нитро. Не, хубаво. В принцип, като ти излезеш направо, може да виж надясно тук след ламарините. Просто ти казвам. Е, къде е нитро бутилката? Пробай. Какво да пробвам? Нема нитро бутилката. А, има. Оу. Оу. Много добре. Те гониха някой с хеликоптера. Доброто. Чакай само да си пуснем петройката. Дръхни ми вулана. Питвам се. Готово. Майко. Не има ли полицей по вас? Найна! Ай, вундерба! Шнела! Шнела, шнела! Аме, ние да ходим ли направо на бижутерия, аз им избегах на третата права. Чакай, ще отида до кого ще ти кажа. Има бижутерия. Ние от тази идваме. Какво трябваше? Black Matrix. Макринг, да. Марка, хватя. И каква е червена карта? Имаме. За старто, Анжелико, ти трябва червен лаптоп и червена карта. И аз опитвам да хаквам. Тук съм и на мен орел нагоре. Рико, ела нагоре. А че ви трябвам ли да хова направя на достатък? Да, Рико, ела нагоре, една станция. А че те беше? Почвиш да сменяш посоките след следващия хък.
какво правят рокерите, бе? Това не е никой тук. Това флаг ли е, бе? Да, бе, те имат. Спрей? Да, бе. Върво! А, то искам и аз. Ана, ли сме тук от буста? Да. Добре, топ. Аз и Ханс мислим escape. Измислете го вече, защото сме накрая. Има ли патрулки? За сега не, ама. Добре. Стана един хак. Имам фобия от тия пътища, между другото. Не знам за какво винаги тук идвам. Как, нали? Един, един. Добре, не, готова е. И след вас? Няма, или? Не се аз не чистим, е. Може го това нитро, бе. Те го служих. Няма, никой направо да карат. Той според мен не те чува. Тук ли си, бе, енот? Да. Хакнах ми е колата, кара я. Да, бе, кара ми, аз по-колен, виждаш ли? Не, аз не знам къде е локацията. Bye-bye.